Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев и в това видео ще ви покажа начина, по който ние от Хлебарките БГ пръскаме мазета, стълбища и общи части в жилищни входове. Работим с много мощна техника и метода ни е различен, затова останете и гледайте. Ориенталската и американската хлебарка са двата най-едри вида, срещани в България, и всяка година се появяват в жилищните сгради. Те обикновено обитават влажни и тъмни места като канализации, мазета, асансьорни шахти, абонатни станции, а понякога се виждат и по стълбищата. Важно е да знаете, че видовете, които се срещат в общите части, обикновено се различават от тези, които се срещат вътре в жилищата. Въпреки това, понякога големите черни хлебарки от мазето могат да достигнете до апартаментите. Ако при вас проблема е вътре в жилището, препоръчваме да изгледате специалното ни видео по темата. Ще го откриете в секция за дома на нашия сайт хлебарките.bg. Можете да опитате сами да се справите с проблема в мазето, но за трайно ефективно решение е необходима работа с мощна моторна пръскачка. Хлебарките са изключително издръжливи вредители, а самостоятелната борба с тях рядко води до дълготраен ефект. Необходим е професионален подход и навременна намеса, защото при неправилна или непълна обработка хлебарките често развиват резистентност към широко достъпните препарати, което прави последващото унищожаване още по-трудно. Ако вече сте опитали без успех или ситуацията е сериозна, не отлагайте. Обърнете се към специалист. Ние от Хлебарките БГ разполагаме с изпитани методи и професионални средства, които дават трайни резултати, дори в най-тежки случаи. Всеки знае как изглеждат хлебарките. Идентификацията им е изключително лесна. Обикновено са кафяви или черни, с удължено тяло и характерните за тях антени. Ако случайно не можете да ги разпознаете, нашите екипи ще ви помогнат с определяне на точния вид насекомо. Как да се подготвите преди обработката? От ваша страна почти не се изисква подготовка. Необходимо е единствено да осигурите достъп до мазето и общите части на сградата. Благодарение на техниката с високо налягане, която използваме, не е нужно всеки съсед да отваря мазето си. Препарата прониква в дълбочина и достига дори до най-трудно достъпните зони, като унищожава и укритите хлебарки. Разбира се, ако някой от съседите желая, може да отвори мазето си или други помещения, ние ще ги обработим и тях без доплащане. Цената на услугата е фиксирана, дори ако бъдат обработени всички индивидуални мазета в сградата. При нас получавате професионално решение без изненади. Сега ще ви покажем как работим с тази наистина мощна техника, специално подбрана за обработка на жилищни входове срещу хлебарки. Използваме я основно в мазетата. Техниката осигурява високо налягане и пълно покритие. Затова при работа с нея използваме защитна екипировка, тъй като безопасността е на първо място. За стълбищата и останалите помещения с постоянен човекопоток пък използваме ето тази ръчна пръскачка. По този начин не създаваме никакъв дискомфорт за живущите и не се налага ограничаване достъпа дори за минута. При работа с ръчната пръскачка не е необходимо и специализирано защитно облекло, което допълнително улеснява процеса. Обработката на жилищни входове срещу хлебарки, която предлагаме, винаги обхваща както цялото мазе, така и цялото стълбище. Това са двете най-чести местообитания и именно там се развиват популациите от хлебарки. Ако едно от тези места бъде пропуснато, рискът от повторна поява на хлебарки е висок и проблема може да се задълбочи. Затова ние прилагаме цялостна обработка, която включва пръскане на всички критични точки с професионален препарат. Той осигурява силен първоначален ефект и има продължително действие, което предпазва от новоизлупващи се хлебарки и гарантира устойчив резултат. В почти всички случаи една обработка е напълно достатъчна. Не се налага второ посещение и съответно няма да плащате допълнително. За ефективна профилактика препоръчваме третиране 2 пъти годишно или веднъж на всеки 6 месеца. Това е напълно достатъчно, за да се поддържа контрол върху популациите и да се предотвратят нови нападения. Важно е да знаете, че ако имате хлебарки вътре в апартамента, обработката само на общи части няма да реши проблема вътре в жилището. Обикновено в апартамента се срещат други видове. Най-често те са германската или дългоантенестата хлебарка, които не се развиват в мазетата и в входовете. Понякога обаче е възможно и появата на ориенталски хлебарки от мазето, особено ако не се вземат мерки на време. Накратко, ако има заразяване в апартамента, трябва да се третира самото жилище. А дори и да няма, профилактично третиране 2 пъти годишно е силно препоръчително. С този подход предотвратявате появата на зараза, намалявате риска от резистентност и спестявате от излишни разходи. Въпреки че някои фирми препоръчват ежемесечни обработки, нашия метод е достатъчно ефективен, за да гарантира резултати само с 2 третирания годишно. Не отлагайте решаването на проблема. Свържете се с нас още сега по телефон, Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Нашия кол център работи всеки ден с удължено работно време, за да ви съдействаме възможно най-бързо и ефективно.